Здравейте, тримари! Днес започва новия ми седмичен влог. Сега излизаме на снимки, ще ви вземем с нас. След това има малко работа по блога ми, тъй като ще го апгрейдваме и ще бъде с нов дизайн. Ще ви държа в течение, ще сложа линк към него отдолу. Освен това, днес ще пресаждаме цветята. Имаше един малък инцидент, който се случи тази сутрин и реших, че е време да не отлагам повече, така че днес ще пресаждаме и цветя. Стойте на линия, има още интересни неща тази седмица. Лори малко насупена, защото няма да идва с нас, но няма как, като ходим на снимки и просто тя не седи на едно място, е много трудно с нея, така че особено на центъра е по-безопасно да не я водим. Правихме снимките, обаче доста бързо заваля дъжд и няма да можем да се разходим, затова само ще напазаруваме набързо и се прибираме. Може би след обяд ще влезем пак с кучето, но тогава да е спряло да вали. И да, това беше туалета ми, но ще го видите на снимките. Ние вече сме си вкъщи, прибрахме се, не можахме да направим кой знае колко снимки, но все пак мисля, че ще ми свършат работа, тъй като заваля и решихме да не рискуваме и се прибрахме, изчистихме и аз сега имам малко работа на компютъра, Боби също има работа и след това ще пресаждаме цветята, но исках да ви покажа маската, която сега ще направя на Боби. От няколко дни му гледам черните точки на носа и много ме привличат ме просто да направя нещо върху тях, тъй като моят нос няма много черни точки. Използвам маска с черни точки веднъж в месец и нямам чак такава нужда, но за него има нужда и сега ще тестваме маската на Sephora. Ето е маската за черни точки, която ще тестваме. Ето е и нашата жертва, на която ще изчистим носа. Тази маска при мен върши работа, но както казах, аз нямам толкова много и толкова добре изразени, така че нямам претенции към такива продукти. Сега ще видим как ще свърши работа и при Боби. Любовче, как се чувстваш? Стрелобно. Той не е много щастлив, не обича да го мажа. Аз му казвам, че всички жени така си турмозат мъжете, нали така? Не, ето, отдолу може да потвърдите останалите дами, които гледате, мажете ли си мъжете с маски? Това го ти ми научите от това нещо. Нищо ти няма. Свече, не виждам всичко. Всичко е наред. Оставяме го да изсъхне. Премахнахме маската на Боби и това, което мога да дадем като обратна връзка е, че маха по-плитките черни точки и извади доста неща, но тези, които са му по-големите, имат нужда от още повече почистване, така че или трябва да го правим по-често, или да намерим по-силна такава, която маха трябва повече. Трябва да се залепи по-здраво. Тази се залепи много лесно, между другото е много щадяща към кожа, така че може да пробвате дори да сте с малко по-суха и чувствителна кожа, мисля, че ще ви е окей. Аз съм ползвала такива, които буквално ти свалят мъхчето. И те са наистина скандални, докато тази беше доста по-нежна. И може би ако имате малки черни точки, такива, които не са много дълбоки, ще ги изкара. Днеска се прибрахме много бързо от разходка. Навънка беше доста студено и започваше да вали. Нямаше ли кучешките приятели на Лори? Чакай, тя иска да се завива. Тя обича да спи завита. Хайде, влизай. И затова не седяхме много навън и се прибрахме бързо. А пък сега ще се чудим какво да ядем. Какво ще правим? Боби има да хапва един ориз, който аз ядох вчера. И днес той го приготви много вкусно рис. Мисля, че сме им давали рецептата, нали? Честно казвам. Всъщност не съм сигурна дали сме показвали рецептата на Боби за гъби с рис. Беше много вкусен. И си мисля, че сме я давали. Но както и да, ако не сме, ми пишете отдолу, ще я споделим. Така че той ще хапа от риса. Аз честно казвам, мисля да си направя нещо друго за ядене. И ще изподеля после какво съм решила. И вечерта вероятно ще гледаме някой филм. Вероятно ще гледаме пак Теория за големия взрив. Започнахме да гледаме отново сериала, защото ни се гледаше нещо забавно. И честно казано, нито в Netflix, нито в HBO открихме нещо интересно и решихме да гледаме този сериал, въпреки че сме го изгледали цели. Пак ни е супер смешен и пак се смеем и много ни харесва. Пак после ще видим с какво ще продължим. Така че не пресъдихме цветята днеска, въпреки че бях решила да е днес, утре ще е. Ще ви държа в течение. Запалихме в тази свещ от новата колекция на Сентик. Кукис много ни харесва. Мисля, че тази ни е фаворита и на мен и на Боби. Боби много не ги харесва другите аромати, докато на мен ми допадат по-пролетно летни съм, докато тази мисля, че бих могла да пада и зимата. Така че доста добре се вписва с студеното време. We'll be right back.
сетих с нещо друго, което исках да ви кажа. Може би някои от вас забелязаха още преди няколко седмици, че смених музиката, която използвам за видеята. Много от вас ми бяха писали и вече всички песни, които чувате в видеята ми, са оттам. И хубавото е, че може да ги намерите и в Spotify. Искам да ви кажа, че библиотеката на Epidemic е много голяма. Аз се ровя с часове вече за пореден път и си намирам много, много добри парчета, които дори си ги пускам и съм си направила плейлисти в Spotify. Така че ако си харесате някоя песен, намерете в Spotify, ще намерите, мисля, че и с Shazam в такъв случай и може да си ги слушате. И днес точно пусках някои от парчетата, които съм запазила за следващите видеа и Боби да ги чуе. Много са добри, сигурна съм, че много ще ги хареса, даже ще ги включа още в това видео и се чувствах точно като диджейка, защото ви избирам и специална музика и надявам да ви харесва и да ви прави впечатление, че музиката е специално подбрана. Боби си приготви риба за вечеря, животните вкъщи откачат, когато мирише на риба и сега той ще ви разкаже как Котана се е зарадвала. О, да, аз ги нахраних първо едното с малко риба, после другото с малко риба и тим оттатък Котана е легнала на спалена да изпи и аз тварям зад, тя само се обръща да види кой е. Я само минавам с чиния ветка под носа и тя както беше само и така изкочи след мене. И после го сложих долу и тя едновременно мърка и мляска. Да, много е сладка. Да. И сега оттатък ме от кеф. Да, обаче още, че и те и двете сори са много лакоми и изяжат точно за секунди това, което си им дал чиниките. И после идват пак да просят още. И тя сега е нервна. Лори сега е нервна, защото вече няма риба. Време да се вземем с пресаждането. Това са всички цветя, които ще пресадим днес вкъщи. Някои от тях сте ги виждали, други може би не сте, но ще ги видите днес. Това ми е най-любимото. Ето това също доста се е разперило и е много красиво. Ето това е цветенцето, което падна вчера и заради него стартирахме тази процедура. И сега се вземем с работа. Равносметката накрая е много пръст, което трябва. Мисля, че ти изхвърляш от тази била старите растения и мисля, че вече май не може да се използва. Поправете ме, ако греша. И също така, моля ви се, не ме критикувайте много, защото за първи път пресаждам цветя и по-скоро съм чела и в интернет съм гледала видеа, така че ако имате някакви съвети, може да ги оставите отдолу. Да, пресадих си всички алоета, които бях спасила и държах в една чаша. Общото това са растенията, които пресадих. Това ще отиде отново в хола. Това вероятно ще го сложим в спалнята, не съм сигурна. Тук са част от алоетата, тъй като нямах повече пръст, ги сложих всичките заедно. Като купим още ще ги разделя. Тук сложих друга част от тях. Това миличкото, дето почти си е заминало, малко е изсъхнало, надявам се да тръгне. И се надявам всички останали, които пресадих днес, да са в добро състояние следващите месеци, защото това са ми много-много любими. А пък голямото, което ми е най-любимо, за него не остана пръст, така че той ще остане за по-късно, когато купим отново. Ще отидем до някой цветарски магазин. Така че да, ето и Лори вече е тук. Само, че ти не трябва да се цапаш. Мама достатъчно си сцапа. Но подейт. Боби ми каза, че тази пръст не трябва да изхвърлям, а мога да я използвам. Дали мога да смеся с още друга, нова
за да стане по-хубава. Можем да оставите коментар отдолу. Обядът ни днес е готов, тъй като днесния ден за пазари нямаме почти никакви зеленчуци останали за неща за готвене, затова извадих замразени броколи и зелен боб, смесих ги с последните чушки и лук, които имаме. Задушени са, леко запържени с сосам и с едно къри, сега ще ви кажа кое. Сложила съм и къри мадрас, също така сложих и хранителна мая, която между другото е много вкусна, ако не сте я пробвали до сега, без значение какъв начин на хранене имате, мисля, че ще ви хареса и е доста полезна. А това, което надгоре виждате тези по-запечените неща, са от този продукт на Дифри, който прилича на сиренце, реално пак е веган продукт, който те произвеждат и има бифидобактерии в него, много е вкусен. Реших да го запека, той ви беше с леворда и паприка и е много вкусен и замазане. В случай го нарязах на малки парчета и го запекох, за да стане хрупкав и се получи много добре. Отделно за сос съм сложила майонеза и дижонска горчица, за да си сложи който иска. И това ще е обяда ни днес. Ето този тип продукти, само че не този с мента, а другия този с мента. Те са доста силно вкус на мента, така че не съм сигурна още дали ми хареса. Котана спинка с новата си играчка, а пък аз исках да ви покажа какъв мини бюти ритуал си направих. Направих си една бърза ексфолиация с тези тампони на Sephora. Чакайте да ви фокусирам. А, така вече има фокус. Като те са с гликолова киселина и са много приятни. А пък другото, което сложих след това е тази хидратираща и успокояваща маска на Kiehl's. Тук може да видите името, Calendula Entaloy Soothing Hydrating Mask. Много приятна, тя е една от хидратиращите маски, които много харесвам и бих си взела и голям размер. Редувах я с Hydrazen на Lancome, така че това са две от любимите ми хидратиращи маски и със сигурност бих я ползвала отново. След обяда продължаваме с шоколадово фрапе и книжка. Знаете какво чета в момента, още не съм я дочела, но много ми харесва и ще ви споделя мнение накрая, когато приключа с нея. А за фрапето в този влог ще ви дадем рецептата, така да го наречем, защото е супер проста, така че не би го нарекла точно рецепта, но ще видите в този влог. Another bottle of this wine, I'll be up in your space. Love and affection, ain't got nothing on me. No, that's not what I need. Maybe on another day, I'd encourage you to make me stay. But baby, I'm just trying to numb my brain and wrap my head around this whole thing. When you're kissing my neck and grabbing my leg, pushing me backwards into your bed. Да ви покажа малката лошотия, която се укроти и сега се лежи сама на стола, защото тате готви мама скъва пране. Решихме да си направим нещо като вечерен снак с филма и наточих фъстъци и сега ги смесвам с фъстъчно масло, което също се със мед и става много приятно и преди съм си го правила, ако не съм ви споделяла, не помнях дали съм ви споделяла, затова ви споделям тук и сега ще го хапваме с ябълки. Така, помотахме се малко и е време да се захващаме за работа. Днес имам няколко важни задачи, освен имейлите, на които трябва да отговоря. Трябва да се направя ново лого за сайта и също така Боби ми обещава да стартираме и апдейта днес, така че стискайте палци всичко да е наред и да го видите съвсем скоро. Може би ще ви покажа зад кадър как правя точно логото. Не мисля, че е чак толкова трудно, ако имате някакви базови познания по Photoshop, мисля, че всеки един от вас би се справил. Така че ще ви покажа някои неща и също така исках да ви покажа нещо, което поръчах миналата седмица и пристигна днес. Това е една книга, която искаме да подарим на Рая, на дъщеричката на нашите кумове за 1 юни. Ще подарим няколко дни след това, защото се оказа, че издателството са имали много поръчки и може да се забави. Ето това е книгата, която поръчах за Рая. Тя е от българското издателство Мармот и е на българската авторка Мария Ангелова и илюстрациите са на Елена Владинова. Много ми хареса книжката, видях я в Instagram акаунта на Хей Даниела, ще оставя линк към него отдолу. Мисля, че тогава и го бяха изпратили от издателството и отворих сайта, харесах много нещата, които предлагат и реших, че това би бил чудесен подарък за Рая. Винаги съм си мечтала да имам деца, които да споделят любовта ми към книгите и четенето. И докато ние все още нямаме, мисля, че Рая ще се зарадва, защото тя, въпреки че е все още на 5, вече чете и много обича да й четат книги. Има нещо още по-хубаво, а именно
че сайта предлага посвещение и автограф от авторката, което мен лично много ми хареса. Безплатно е, не съм доплащала за него, така че е много добра опция и съм много щастлива, че предлага такова нещо. Ще оставя линк към издателството отдолу, ако имате приятели с деца или имате деца, които искате да зарадвате. Заемаме се с задачите. Част от тях са да изпратя фактури за счетоводството, общо да имам да оформям някои предложения за кампании, да подготвя някои готови постове и да направя план за юни, така че ако имате видеа, които искате да видите, може да ми ставите коментар отдолу, за да ги включа в плана. И ще се радвам, ако имате идеи и за блог постове. Също така искам да благодаря на всички, които си поръчаха от новата ми колекция с Афект. Винаги много се радвам, когато ми изпращате обратна връзка и когато ми пращате снимки, за да ги видя облечени. Много съм щастлива, че всичко ви харесва и ви благодаря още веднъж за подкрепата. А пък ако до сега не сте разбрали, че имаме нова колекция с Афект, която включва и пижами, и дрехи за женевието, като този свитчер мечтата, с който съм облечена, ще сложа линк към нея отдолу. Боби не се е погрижил за обяда, ще хапваме пица, неговата е с месце, а пък моята е без такива неща, така че сега ви оставяме да хапнем и след това отиваме до мола. Отиваме до мола за малко, като аз имам малко работа там и междувременно ще си мина и през ДМ, тъй като ми свършиха някои продукти, които искам да си купя отново. Искам да мина и до Сефора да видя едно нещо ново и също така да вземем и на Боби подаръка, тъй като неговия рожден ден беше по време на извънредното положение и тогава ни излизахме и сега за първи път отиваме до мола и даже малко се вълнувам, защото не съм стъпвала там от месеци. Така че се надявам днес да успеем да изберем подаръка му и да свършим всички неща, да се приберем възможно най-бързо, защото аз имам още неща, които не съм свършила. Така, започваме първо с някои покупки от DM, с неща, които по принцип сме купували и харесваме. Това е бульона им, който е зеленчуков бульон всъщност. Лори, пази себе! Лори ми пречи. А това е зеленчуков бульон и го взимаме, защото в него няма глутамат, така че не допада, само ще си го пресипа в бурканче. Другото нещо, което купуваме за пореден път, това е веган шоколада и аз и Боби много го харесваме. Взимала съм от тяхното тофу, също го харесвам. Този път взех две, защото бяха намалени. 2,79, а другото беше 2,99, така че бяха намалени и си взех от двата вида. Тези ни се замислих, че отдавна не съм ползвала очна линия гел и затова взех тази на L'Oreal. Всъщност беше единствения гел, който намерих в DM, така че нямах много голям избор, беше около 18 лева. Това, за което отидох, всъщност е любимия ми коректор на Maybelline. Като човек със сериозни кръгове около очите, това е нещо, което ми помага и дори когато не носи грим си го слагам, ако искам да се чувствам малко по-свежа. И последното нещо, което взех, е една маска от Balea, която е хидратираща, мисля, че с хиалуронова киселина. Така че ще я тествам, може би, още днес. Това са нещата, които взехме от DM. Влязохме и в Sephora, където между другото искам да ги похваля, бяха опаковали абсолютно всичко и реално не можеш да пипаш продуктите без да ти ги дадат консултантите. Влязох с конкретна цел, а именно да си купя от новите им течни сенки за очи. Техни имам предвид на бранда Sephora, тъй като следа някои момичета, които работят в магазина, те бяха качили, че имат много красиви блестящи сенки, които според мен ще са чудесни за рождения ми ден, който е след няколко дни. Много исках да си ги купя преди да стане време да ги използвам, но съжаление се оказа, че не са заредени все още в магазина. И не успях, но вероятно ще си ги взема след това, след рождения ми ден и ще ви ги покажа, така че от Sephora не си купих нищо. Продължаваме с няколко неща от Zara, съжалявам, това ми е маската. Между другото в мола задължително с маски, насякъде има дезинфектанти. Първото нещо, което взех, е тази блуза, която още на влизане ми направи голямо впечатление. Много е красива, беше 50 лева и реших, че си заслужава парите, защото е нещо, което прави доста впечатление, е много красиво и може да се носи дори за малко по-официални случаи, така че много ми хареса. Следващата покупка е този лилав панталон. Той е малко по-официален от този плат, не знам дали сещате, който малко прилича на лен, коприна, нещо подобно. И седи доста добре, много е свободен тук горе, така че няма да ме стяга. Изглежда комфортен и въпреки това малко по-официален. Цвета е интересен, нямам нищо такова лилаво. Този сезон виждам, че навсякъде има такива лилави дрехи, затова реших да си взема нещо пастелно. Пък да видим колко често ще го нося. И последното нещо, което купих, са тези къси панталонки. Те са с paperback талия. Знаете, че много обичам такива и ги предпочитам, като тук разликата с останалите такива, които имам, е, че тези са еластични отгоре. Имат и коланче към тях, което всъщност се връзва, не е колан. По-скоро се връзва на панделка. И също са доста комфортни и малко по-широкички надолу. Навити са и защото са много сладко. Бяха 40 лева.
и много ми харесаха, затова много се колебах дали да ги взема. Много мога да си ги съчетавам с бяло, синьо, розово, с зелено, изобщо с доста цветове. Този розов, сега знаете, че е ми един от любимите нюанси. И имам вече много дрехи в розово. Замисляйки се през последните години, година и половина някъде, доста розови неща си купих, което е странно за мен. Познайте кой отново опакова подаръци. Готови сме с подаръка, отиваме да го подаряваме. Искам да кажа, че аз съм вързала панделката да се отбележи. Здравейте на следващия ден. Първата част от деня ми мина пред компютър общо, защото имах да отговарям на доста имейли и да подготвя някои неща. Подготвих нови неща и за влога, така че скоро ще има нови влог постове. И след това излязохме на снимки. Боби излезе да ме наснима малко късно следобедно, когато се надях слънцето да се е поскрило малко, но не беше. Така че снимайте по-късно след обяд, ако снимате навън и не искате снимките ви да изглеждат супер странни. Някъде тук може би ще сложа снимките, които направихме днес. И реших да ви покажа все пак дрехите, които купихме. Това е блузата, както ви казах, е много хубава, седи страхотно, аз просто съм влюбена в нея. Много се чуди дали си заслужава 50 лева, но според мен е много красива и си ги заслужава. А ето така изглежда и панталона. Ако трябва да съм максимално честа, не ми хареса точно как ми седи и ако не бях махнала етикета, по-скоро щях да го върна. Но, така, вече като няма как, може би ще си го нося, когато някъде излизам на разходка или нещо подобно. Всъщност е доста удобен, но пък не ми хареса точно как ми седи. Може би е можело да взема един размер по-голям, не знам. Какво ще кажете вие? На снимките ще го видите и как изглежда надолу, но като цяло в момента не ми харесва, докато в блузата съм влюбена. Работих и довършвах банерите, които започнах. Ми хрумна много яка идея, а именно да направя стикери, които и вие може да използвате в Instagram. Аз ги създавам на Photoshop в PNG файлове и идеята е вие да може да си ги свалите от сайта ми и след това да си ги пействате върху сторита. Много лесно, ще ви покажа може би в отделно видео. Единството, което сега трябва да изясна с Боби, когато е по-свободен, е как да ги сложим на сайта, така че вие да може да ги теглите. Така че ще помислим по този въпрос, но това ще са различни стикери с надписи, които аз имам един шрифт, който много харесвам, има го и на кирилица. Така че мисля, че ще бъдат много сладки, ще може да ги използвате. Ще напиша неща от сорта на добро утро, лека вечер, новости, какво облякох днес или какво ще обличам днес и някакви такива сладки надписи. Така че ако имате идеи за още такива стикери с надписи за сторите, може да ми оставите коментар отдолу. Тези надписи ще бъдат статични, няма да се движат, все още нямам познание за това как се правят движещи се. Може би ще проуча и този въпрос, но за момента ще може да ги ползвате само с пействане върху снимки, така че оставете ми коментар отдолу какви надписи искате, освен тези, които ви изборих вече. Ето така изглежда шрифта, с който ще напиша надписите. Това е новости и е по този начин, защото ще бъде на прозрачен фон и ще може да го пействате и да се вижда само надписа. Ще ви покажа тук някъде, ще сложа кадра с стори, върху който има тези стикери. Yeah.
исках да ви кажа, че ако имате свободно време за губене и се чудите какво да гледате и обичате реалити ТВ, намерих ново реалити Selling Sunset по Netflix. Действието се развива в LA и всъщност показва живота на 4 брокерки в супер луксозна брокерска агенция, които продават имоти за по няколко милиона долара. Всъщност разбираме не само как продават къщите, но и какъв е живота им и техните лични драми, кой с гаджето, кой с съпруга и така нататък. Всъщност не е лошо, на втори епизод съм, имам така очаквания към него. Много добре е заснето, между другото, имотите са страхотни, ако ви се гледат красиви къщи за милиони, мисля, че това е вашето предаване. И също така и девойките изглеждат доста свежи, още от сега виждам интриги, така че ще има майпълно нещо за всеки, така че ако имате време за губене, може да го погледнете. Здравейте на следващия ден, днес е деня преди рождения ми ден и съм малко разочарована, защото плановете ми се развалиха. Бях планувала рождения ми ден да прекараме навън, да направим нещо като барбекю с някои приятели, които са ни по-близки, не сме ги виждали тези дни. Но и днес валя, и предните дни вали, и за утре прогнозата отново е дъжд. И взех решението, макар и да не ми се искаше, да го отложим, когато времето е по-хубаво и утре просто да изляза на вечеря с Боби, вместо да празнувам с приятелите ми. Много ми стана тъпо, тъй като през цялата седмица, когато им разказах, нали, какво съм измислила и както ще го направим с моето приятел Каванчето, защото щяхме да празнуваме заедно, го даваха слънчево в неделя и аз си мислех, че до тогава ще минат дъждовете. Всъщност го дават и утре, и другата цялата седмица дъжд, така че дори не знам за колко време го отлагаме това празненство, но наистина ми се иска да го осъществим навън, тъй като според мен скоро не сме правили нещо такова и мисля, че ще е интересно и за всички ще бъде готино. Това е положението, рождения ми ден няма да се проведе точно както си го представях, но сега с Боби сме ми подготвили да ви покажем рецептата за фрапето. Рецепта силно казвам, това е супер просто приготвяне на фрапе, шоколадово фрапе. Сега Боби ще ви покаже как точно го правим. След това имаме среща с Ванчето, с която трябваше принципно да се видим и да се разберем за рождения ни общ ден. Но просто няма да го осъществим, просто ще се видим с нея и така ще прекараме деня. Имам и изненада в края на това видео, така че стойте на линия. Вчера си купихме кайсики, които изглеждаха супер яки, обаче всъщност са кисели. Здравейте, дремърчета! Ще правим фрапенце днеска. Да, това с миксера. Е, без кофеиново. Да, те знаят, че аз пия без кофеин. Без кофеиново нескафенце за моята съпруга, а това е някакво си... Голод Нескафенце. Абе, каквото Нескафе вземете, такова ще ви свърши работа. Така, за съжаление, ние нямаме някакъв модерен уред и затова с миксера, с едното, как се казва, не знам аз как се казва. И аз не знам как се казва. Ще разбиваме с него. Да. Така, фрапенто се прави елементарно. Слагате една лъжичка, е такава, даже не е пълна. С едното фрапенце. Една такава с другото. Ти гледай да объркаш чашите, защото ще стане интересно. Няма. И след това слагате захар. Слагаме кафява захар, аз слагам малко, защото както вече казах, ползваме сладко мляко. Да, млякото, което ползваме е подсладено, то е шоколадовото в случая. И ти пък съвсем по-малко сложи. Еми, не е нужно повече сега, сладко е млякото. Добре. Кой ме закача тук, бе? Абе, кой ме закача, бе? Кой, бе? Кой, кой, кой? Тайната съставка е шоколадово ядково мляко. Пробвали сме още няколко бранда, но този вкус най-много ни хареса, затова най-често от него взимаме. Вие може да изберете друго, което предпочитате. Важно е да е със вкус на шоколад. Боби откри това нещо и се получи много готино. Така че вече само така си пием фрапетата. Особено ако обичате сладко, мисля, че ще ви хареса. Ето е гушаната. Гушана иска постоянно да се вре в някой от нас. Не, не ми ближи грима сега. Иска да е гушна. И много обича да ближе кремове за лице и гримове. Голяма мания е. И сега да го тестваме. Любовче, как е фрапенцата? Муци.
Браво на моята любов, че за идеята. Това направо е. Да, ако искате си разнообразите кафето, е добра идея. Днес кафе сме си го добра. Време да тръгваме на среща с Ванчето и реших ви покажа как излизам с този шапка, защото навън е доста влажно времето и косата ми не е в най-добрата си форма. Шапката е H&M, тениската е от Primark, якето е от Pull & Bear, дънките са от Bershka, а чантата е от Parfois. Така че това е тоалета ми за излизане. Кучето е от едно село. Взехме го от едно село. Селско куче. И той идва с нас, тъй като отиваме до Борисовата. Гушава. Айде, Оринда. Айде, че ще ни чака Ванчето. Лори, ела тука. Лори. Ела, ела. Шеф на тебе, майка ти ще обяздва. Да. Слагането на повода и на къщката на Лори се нарича обяздване. Просто чуйте котото, къде е го е тука? Чака да бъде нахранено, нагалено. Бе, мила му, ти имаш храна. Иди да си я хапнеш. Ела. Да. Ела тука. Добавих и маратонки, което не знам доколко добър вариант е, при условие, че навънка ще завали всеки момент, но ще рискуваме, нали, Оринда? И последната добавка е бутилка вода и чадър. Ето, даже ми отива на тоалета. You can run, you can hide, but you can't put the blame on me. Лорина бързо ми направи панталона с принт от лапички. Увели се и перките, такива са, нали? Чакай да ти покажа, аз мисля, че имам някакви такива. Като луничка. И отпред си такива едни дълги. Never look back, now we're over, that's a fact. Blazing light, see it all bright. You will never ride back to life. Apologize, too soon to say I'm fine. Too soon to say I'm fine. Oh. Нина, какво правиш ти там? Прибирам с телефона. Янина, кажи, имаше ли стриптизьор на моето моминско парти? Имаше! Няколко! Е, глупости! Само един беше. Само един, дай да лъжеш така. Покажи как караш колелото на Ванчето. Ух! Може да си смъкнеш надолу или да си качиш нагоре. Тук ще се видяхме с момичетата, всичко се получи много импровизирано, но се радвам, че се видяхме, въпреки че утре няма да се видим. И се прекарахме много добре. Също така пристигне и най-зната, за която ще разберете следващата седмица. Вече в финалната версия ще видите тогава. И да, много се вълнувам. Ми направи целите дънки в кал, отиват право в пералнята. А господата след колко 3 часа сигурно изкара в тичане, играене, съвсем леко почивка. Сега вече е много уморен и се прибира щастлива. Време да се сбогуваме, но преди това имам 2 изненади. Първата е, че блога ми вече има нов облик. Ще сложа линк към него отдолу. Ще се радвам да го разгледате и да ми кажете дали ви харесва, имате ли някакви забележки, някакви препоръки, идеи за постове или всичко, което би ми било полезно като обратна връзка. Благодаря предварително. Също така в блога ми има и специална изненада за вас. Стикерите за сторите, за които ви разказах малко по-рано, вече са аплоднати в сайта и вие ще може да ги сваляте. Ще сложа инструкции как точно да ги ползвате, така че ще има линк долу към тях, може да ги изтеглите от сайта ми. И време за другата изненада, а именно награда, която съм подготвила за един от вас по случай рождения ми ден, който е утре и искам да го отпразнуваме заедно с вас. Това е тя, ще разберете в следващите кадри. Подготвила съм ви комплект от продукти, които един от вас ще спечели. Сега ще ви покажа какво съдържа той. За да се включите за този подарък, трябва само да сте мой абонат и да ми оставите коментар отдолу дали ви харесва новия облик на блога. И ако имате някакви съвети или идеи за видеа и постове, също е окей, може да оставите коментар. Благодаря, че останахте отново до края на това видео, отделихте от времето си, за да го прекарате с нас. Надявам се, че ви е било приятно. Весело изкарване на деня. Почерпете се нещо за мое здраве и ще се видим отново следващата седмица. Чао, чао!